Живеем в абсурден свят, уважаеми. Когато единствено животът има значение, някои оспорват, че правото на избор има далеч по-голямо значение от живота. Особено когато става въпрос за правото на избор да отнемеш живот. Отново отварям темата за абортите. У нас абортите по желание са позволени от 1958 година, а от 1990 абортът е напълно освободен от административни забрани. В резултат на това, у нас за периода 1960-2000 година са направени близо 2 милиона аборта. Или с други думи казано, отнети са 2 милиона живота. Убийство ли е абортът? Според дефиницията на Световната здравна организация, абортът е прекъсване на бременността и изгонване на плода от матката до 22-та гестационна седмица. У нас за такава граница се приема 28-та гестационна седмица. Гестационната седмица е седмица също от 7 дни. Колко развито е детето от момента на оплождането до 22-та гестационна седмица? Ами 22 по 7 е 164. 164 дни. 5 месеца почти. У нас 196 дни или близо 6 месеца. Медицинската наука приема за човешко същество плода, който расте в утробата на майката от момента на оплождането на яйцеклетката или от самото начало на сътворението. В същото време, медицинската наука дава решение на проблема на всяка бременна жена, която не иска да задържи плода и предлага аборт. По света до 5 месеца, у нас до 6-я. Тези, които се кълнат в Хипократ, знаят, че отнемат живот, но избягват отговорността, защото не те взимат решението. Не можеш да обвиняваш палача, че изпълнява смъртно наказание. Законът одобрява абортите. Решението го взима майката. Защо? Защо сме свидетели на тази своеобразна смъртна присъда? Несъответствата около абортите са толкова много, че ситуацията е направо шизофренна. От една страна, обществото защитава бременните жени, а от друга не реагира, когато става дума за аборт. Сега ще ви дам няколко примера. Бременната жена има специално правно положение в обществото. Така, например, не можеш да уволниш от работа една жена само защото е бременна. Не можеш да я понижиш на по-долна позиция от заеманата от нея до момента или да й намалиш заплатата само защото е бременна. Също така противозаконно е един работодател да задържи ползите от бременността на своя подчинена, ако държавата отпуска такива. С това искам да кажа, че гражданското общество е еволюирало до етап, в който гледа на една бременна жена като на нещо специално. Защо гледа на нея като на нещо специално? Кое е специалното при нея? Ами животът. Не толкова нейният, колкото живота на нероденото още дете. Единствено, той е специален. Обществото става изведнъж много чувствително не просто към жената, а към живота, който тя износва в утробата си. Така, например, обществото реагира категорично негативно, когато една бременна жена пуши или пие. Но също така приема за абсолютно нормално, когато тази жена решава да направи аборт. Нека видим. Одобрявате ли абортите? Ами, като няма с какво да ги гледат децата, ги одобрявам. Всичко е много относително. Някой път има нужда от тях, някой път всичко е глезотия, различно е. Всеки сам си решава. Това е избор на човека. Не на всяка цена, но да, понякога се налага. Одобрявате ли абортите? Да. Не. Одобрявате ли абортите? Нормално е. Ние сме 21 век. Одобрявате ли абортите? Не. Разбира се, че не, бе. Как бе? Това те... Той ненормален народ не от се родител го направи такъв. Ползване на разни медикаменти безотговорно. Пушене, пиене, по цяла нощ не спане, докато е бременна. Това е трагедия. Бих искала да няма, за да има повече деца. Абортите одобрявате ли? Ако трябва, да. А жената да пие и да пуши, докато е бременна? А, в никакъв случай. Да пие и да пуши жената, докато е бременна?
Как ви се струва? Не гледам с добро око на това, разбира се, защото знаем всички какво е така, какво причиняват и алкохол и цигарите. Би трябвало да не употребява алкохол и да пуши цигари. Трябва да бъде по-отговорна към бебето, което го носи. Не, категорично. Не приемам. Не, смятам, че не бива да пуши. Държавата загива. Иначе загива, и това говорим сега. Тая безотговорност, която се цели навсякъде във всичко. Аз бях 12 поне, години в Куба. Поне тук трябва да е. Свързан ли е абортът с движението за женски права? До някъде. Кейт Микелман, американски политик, защитаващ правото на избор на жената да направи аборт, казва пред The New York Times на 10 май 1988 година следното нещо. Цитирам. Трябва да напомним на хората, че абортът е гарант за правото на жената да участва активно в социалния и в политическия живот на обществото. Край на цитата. Сякаш някой е забранил на майките и бременните да участват активно в социалния и политическия живот. На противоположното мнение застава друг поддръжник на феминистското движение. Сюзан Антони. В своя вестник The Revolution, революцията, Сюзан Антони говори за аборта като за детеубийство. Още през 1969 година тя пише: осъждам ужасяващото престъпление на детеубийството. Без значение какъв е мотивът. Любов към удобството или желание да предпазим невинното неродено от страдание. Жената, която извършва деянието, е страшно виновна. Край на цитата. Неправилно е феминизмът да се свързва с движението за правото на избор. Доктор Бърнард Натансон казва, че през 60-те години той и неговите колеги, доктори също, защитници на правото на аборт, съзнателно свързали аборта с проблемите на жените. Желанието на лекарите да бракосъчетаят феминизма с аборта не среща одобрението на голяма част от феминистските кръгове обаче. В своето издание Американски феминист, организацията Феминисти за живот, публикуват красивото лице на дете и задават въпроса: това лицето на врага ли е? От организацията Феминисти за живот застават зад 200 годишната история на феминизма в защита на живота, не в защита на правото на избор. Те твърдят, че едва след 70-те години на 20 век различни женски движения стават съпричастни на аборта. Ако абортът е нещо толкова нормално, защо не го правят животните? Защо не го виждаме в природата? Потърсих мнението на един специалист. Да видим. Доктор Златев, добре дошъл в студиото на телевизия Алфа. Молим. Добре дошъл. Добре, добре. Вие сте ветеринарен доктор. Аз търсих гинеколог, по принцип, но не намерих, но все пак сте доктор. Но така е. Наблюдавали сте бременност, нали? Само при кравите, но и при хората. Според мен няма кой знае парата. Чудесно. Има ли сте случаи във вашата практика някоя крава да се откаже от таленцето си? Категорично не. При животните майчински инстинкт е много по-силен, отколкото при хората. Една женска винаги износва детето, независимо дали то ще стане бургер или ще стане пълто. Как си обяснявате тогава, докторе, желанието хората да правят аборти? Не мога да си обясня. Все едно, в нашата клиника да дойде някой да се оплаква, че кравите му отказват да износват талетата си. Не си го представям. Добре, да предположим все пак, че в една кравя ферма кравите кажат: абе и ние сме хора и не имаме права. Не искаме да ни осеменявате, не искаме да гледаме талета, Български хелзовски комитет е сгърбани, Америка за България ще ни финансира, и искаме маникюр, искаме шофьорска книжка, кариера, гадже футболист или поне президент. Честно да ти кажа, не си го представям. Но със сигурност телешкото ще свърши. Какво? Какво ще свърши? Телешкото, нашето, което си е на нас, ще свърши и ще трябва да внасяме. Искате да кажете, че ще ни излезе солено, така ли? Не, това вие го казвам. Аз само казвам, че българското телешко ще свърши. А като свърши българското телешко, ще трябва да внасяме телешко от Бразилия, от Аржентина или Пакистан. Не искам да бъда лъж пророк, но професионалният ми нюх на шепа, че може да се стигне дори до абсурдната ситуация две български крави да гледат някое пакистанско теле. Как така две български крави ще гледат някое пакистанско теле, бе, доктор? Е така, бе. Е така. Дори кравите може да се еманципират. Може да имат кариера, да имат свобода да правят каквото искат. Но майчиното чувство никога не могат да го загубят, защото той им е в кръвта. Но понеже веднъж са се отказали от своето теле, в един момент ще се наложи
да гледа чуждото теле. Искаш да кажеш, докторе, че от толкова много аборти, накрая ще гледаме децата на бежанците, така ли? Това ти го казваш. Аз казвам, че една жена рано или късно иска да се докаже и като майка. И ако не може да се докаже, я хваща лудата крава. Окей, за кравите и хората, това беше доктор Златев. Благодаря ти. Кажи благодаря, бе. Благодаря. Е, това ли беше? В книгата си ти казваш избор, аз казвам убийство. Гай Кондън твърди, че групата, която най-твърдо подкрепя правото на избор, са всъщност неженените мъже на възраст между 25 и 45 години. Кондън смята, че безотговорността и незрелостта на неженените мъже от тази възраст всъщност подтиква жените да превърнат аборта в свое право на избор. Доколко основателно е това право на избор въобще? Ако защитаваме правото на всяка жена да избере да направи аборт, защо да не защитим и правото на всеки мъж да избере дали да изнасили или да не изнасили някоя жена? Пропагандата на проституцията и употребата на наркотици също са били подкрепени и все още са подкрепени от масови движения, които се обявяват за правото на избор. Всеки, който взима наркотици, има правото да го направи. Всяка жена, която продава тялото си, също го е направила, защото има право на избор. Правото на избор напълно се е припокрило с правото на аборт. Избор вече е ефемизъм за аборт и всеки аргумент против аборта изглежда като аргумент против избора. Всички, които са се обявили в защита на правото на живот на неродените, са атакувани с аргумента, че са против правото на избор. Неправилно е противниците на аборта да бъдат обвинявани, че са против правото на избор. Противниците на абортите не са против правото на избор. Те са против един конкретен избор. Този, който се прави, за да бъде отнет още един живот. Какво да кажем за аргумента, че право на аборт има всяка майка, която е стресирана от бременността си или изпитва финансови затруднения? Не изпитва ли стрес една майка от своя тинейджър, който решава да експериментира с живота и здравето си, като всяко дете на тази възраст? Тази майка защо да няма право на избор да се освободи от детето си? Стресът за нея е непосилен. Пречи и на кариерата, и на здравето. Медицината ще измисли как да освободи майката от 13-14 годишното и дете. Остава само обществото да го приеме за нормално, като абортът.